Видин бе домакин на събитие от националната кампания «Първа работа в подкрепа на младите хора». Тя се финансира от програма «Развитие на човешките ресурси» към Министерството на труда и социалната политика и се реализира в партньорство с литературния формат «Пощенска кутия за приказки». Град Видин беше избран, защото имахме прекрасни разкази, които са направени от видинчани. И те показват всъщност основното послание, което дават в разказите си младите хора, е свързан с това, че тук е прекрасно място за живеене, може да имаш много хубаво семейство, можеш да се развиваш, можеш да си намериш работа, ако искаш можеш да я сменяш и е едно спокойно и даващо много щастие място за реализация, най-вече в професионален план и не само. В първи етап от кампанията бе организиран литературен конкурс, в който младежи от цялата страна на възраст до 29 години изпращаха своите разкази и есета на тема «Първа работа». В тях те споделят предизвикателствата, пред които са се изправили по пътя към първото работно място. Творбите са били селектирани от жури, а най-добрите от тях се представят от известни личности на събития, организирани в 7 български града. Във Видин то се състоя в салона на драматичния театър Владимир Трендафилов и бе воден от известния спортен коментатор и журналист Камен Алипиев Кедъра. В инициативата се включиха трима видинчани – актьорът Николай Станоев, Деян Каменов, познат като Дидо от група D2 и журналистът Георги Милков. Сред популярните гости бяха и актрисата Яна Маринова и певицата Прея. Бе осигурен и жестомимичен преводач в лицето на Силвана Павлова. Много е полезно това нещо, за да не се бъхтиш, да се луташ или пък както има един параграф 22, нали, трябва да започнеш работа, ама ти трябва стаж. Ма откъде този стаж? Пък тук даже има такъв тип програма, която е така речения платен стаж. Можеш да избираш, можеш да се обучаваш. И това е много ценно и важно, точно за младите хора, в момента в който завършиш, дори още преди това, да се ориентираш. А ориентирането става чрез опит. И тук има доста добри специалисти, които могат и програми, които могат да те насочат. Мога да кажа първо, че се радвам, че съм по такъв хубав повод тук, който стимулира младите хора да си търсят работа, която има на сърце. И не на последно място, че ще получат подкрепа също. Тия години ще е много по-яко и ще има и субсидии, неща, които да ги стимулират да правят това, което обичат и да имат някаква финансова независимост. Така че за мен това е просто велико такова стечение на обстоятелствата, че мога да бъда тук точно в този ден и да правим това и да мотивираме хората да бъдат себе си и да успяват в това, което обичат. По време на събитието бяха прочетени разказите на две видинчанки – Мадлена Спарухова и Веселина Петрова. Те отправиха своите лични, вдъхновяващи послания към младите хора. Към каузата се присъедини актрисата Яна Маринова. Аз наистина съм видинлийка вече, защото до октомври сме тук и снимаме и благодарение на страхотните хора тук, благодарение на липите, под които постоянно се разхождаме и пейките, на които може да ме видите, че спя, наистина се чувствам като у дома си. Кампанията «Първа работа» продължава обиколката си по Дунава към град Русе. Тя ще завърши на 8 септември в столицата. Още за инициативата и за реализацията на младите хора в град Видин очаквайте и следващите ни новинарски емисии.